съдебен съвет. България с амбицията да изхранва Израел. Съвместното производство на храни и външната политика бяха двете основни теми на съвместното заседание на българския и израелския кабинет в София. За първи път от 20 години у нас идва израелски премиер. И то с 7 министри. Държавите, с които израелският кабинет е провеждал съвместни заседания като днешното, се броят на пръсти. Европейската обиколка на премиера Бенямин Нетаняху се свързва с инициативата на палестинците да обявят своя държава през септември. България обаче не бърза да обяви как ще гласува в ООН. Да, обсъждахме септемврийската резолюция, но тя не е движеща в тази визита. Партньорството с страните от региона ви е естествено. Имате енергични министри и енергичен премиер. Аз приемам като лична мисия да се увеличат израелските инвестиции в България. България се надява да стане регионален център за производство на храни. Ние имаме залежи на огромни залежи на петрол, в кавички, това са нашите плодородни земи, трябва да ги направим 100% усвояема плодородна земя. Страната ни очаква от Израел инвестиции в модерни напоителни системи и високопродуктивни сортове. Ние даваме земите, даваме водите. Даваме всъщност най-важното. Разбира се, технологиите и финансовия ресурс очакваме да дойде от израелска страна. Експертите в срок до септември трябва да кажат има ли шанс България да стане житница за Израел. Двамата премиери на шега си пожелали на есен да засеят, а на пролет да зажънат. През цялата визита те се държаха като лични приятели. Запознахме се преди 4 години в Тел Авив и между нас веднага се появи химия. Аз още бях кмет, Биби Нетаняху беше опозиция, както външния министър се шегува, и те и ние си имаме по едно биби и си работят заедно. Премиерът Борисов уточни, че днес не са подписвани споразумения във военната област. Преговорите за съвместни отбранителни системи и учения още продължавали. Далеч от тези теми, стотици софиянци останаха блокирани по улиците заради засилените мерки за сигурност. Мерките не бяха добре оповестени предварително и оставиха много хора неприятно изненадани. За BTV новините Константин Караджов.